Здравейте, само за седмица България се оказа в центъра на конфликта между Русия и Турция. Заговори се за геополитика повече от всякога, а разделената полоста Москва-НАТО сякаш се възобнови като дебат. До тук се стигна след труса в ДПС, който принуди до сегашния лидер на партията да търси сигурност в турското посолство. До момента няма официална позиция на правителството за това редно ли е чужда държава да се намесва в вътрешнопартиен конфликт. Историкът професор Божидар Димитров, който е бивш сътрудник на Държавна сигурност, е в студиото. Добре дошли, професоре. Българското разузнаване. Българското разузнаване. Това, което беше, обаче. Не, и сега има разузнаване. Има ли? Откровенно казвам, да, защото за мен това, което стана през тези дни, въз основа на моя опит и като историк, и като сътрудник на разузнаването на България в определен период, не е вътрешнопартиен, само вътрешнопартиен конфликт. Той беше представен като такъв. За мен не се е случило това. Българското разузнаване или контрразузнаване, или и двете заедно, са се добрали до информация, че господин Местан е решил да продаде партията си на Анкара. Тоест да направи една партия, която ще бъде командвана и ще действа по заповеди на Анкара. Това не е за пари българската политика. Ако искате, ще ви приведа примери от последните 100 години. След което държавното ни ръководство е трябвало да мисли какво да направи. Ако арестува господин Местан, както са направили преди 100 години, злодачите на Земеделската партия продали се на Франция и пак по време на световен конфликт, то тогава това означава много рязко изостряне на отношенията с Турция. А не бива така. Затова е било решено случая да се представи като вътрешнопартиен конфликт и да се помоли господин Доган да свърши черната работа. Т.е. господин Местан да бъде отстранен от всички постове, които заема в тази партия. И тя отново да се превърне в това, в което беше планирана от нашата държавна сигурност през 1990 година. Една българска партия, която трябва да укротява огромната негативна енергия събрала се в българските турци след възродителния процес. Професоре, наистина ли мислите, че премиера се е притеснил, ако наистина разузнаването и контрразузнаването разполагат с подобни данни, че премиера се е притеснил да бъде арестуван лидер на политическа партия? Ами това е логиката на събитията, ако се следва пряката линия. Нали? Не е ли по-смело? Не е ли по-смело, Бойко Борисов? И така е ставало. Не, винаги се мъчат се един конфликт да бъде минимизиран. Това става във всички времена епохи. Бойко Борисов наистина се е превърнал от политик в държавник. Казвам го не защото ми е приятел, защото виждам действията. Това са действия вече не на политик или държавник. Един политик с радост би арестувал господин Местан, би дигнал врява чрез медиите по този повод. Те ще го подкрепят, разбира се, и тогава. Но конфликта с Турция, много тежък конфликт, е неизбежен. Турция директно ще бъде уличена в това, което между другото уличават, но кой? Не правителството, а медиите. И от тук нататък мъчил се да минимизира конфликта, да бъде сведен до вътрешно партийна разправа. А тя не е. С това, че Местан потърси така подкрепа от турското посолство, всъщност, направи ли признание, че... 100% признание, аз не очаках, казвам честно, като случах изящния му език в българската словесност, и то в българската словесност, смятах, че е по-умен, но очевидно не е. Тъй като никой политик не би си позволил да се демаскира, когато е станал агент на чужда държава, бягайки в това посолство на държавата, на която е станал агент. Така не се прави. Най-тъпия политик не би направил такова нещо. Как оценявате на место обаче на турския посланник тук, на Анкара в България? Смятате ли, че постъпи правилно или трябва ли да бъде искано от наша страна неговото отзоваване от София? Ние не сме поискали нито като да. Разбира се. Но може би ще бъде постигнато пак споразумение да се минимизира конфликта. Просто той ще го посъветват от Анкара веднага да напусне. Ще оправдае болест на посланника, необходимост от лечение в Турция и така нататък.
той вероятно ще напусне след този провал, защото това от разузнавателна гледна точка е провал. Тежък провал на турското разузнаване. Много тежък. Това, че са били разкрити от българското или това, че са се опитали да окажат подкрепа на... Вижте, всяко разузнаване по цял свят действа така. И в момента се действа, и в миналото се е действало. Добре, ще ви приведа един пример, за да ме разберете. В 1915 година вече една година се води война. България е неутрална страна. Разузнаванията на всички страни действат упорито в България, за да могат да привлекат България или на страната на Антантата, Русия, Великобритания и Франция, или на страната на Тройния съюз, Турция, Австро-Унгария, Германия. Френското разузнаване постига голям успех. То успява да вербува цялото ръководство, цялото, не само ръководителя на БЗНС, но цялото ръководство за кауза на Антантата, на Франция. Раздава им десетки милиони златни левове, директно, кеш. За какво? Да изкупят цялата зърнена реколта на България и да изнесат с кораби, тогава имаме и Беломорието, във Франция. С това да се постигнат две цели. Франция да си осигури храна за продължаващата война, която очевидно се затяга. И второ, България, Германия да не може да бъде изнесена от това жито в Германия, тя пък да получи храна, с която да продължи войната. И България да остане без храна, без жито, без брашно, без хляб. И да не може да се включи в войната на страната на Германия. Това е тъй наречената афера Деклозиер. Българското контрразузнаване, вероятно с помощта на германското, успява да ги разкрие. Всички лидери на български и земеделски народ са арестувани, осъдени по бързата процедура и вкарани в затвор. Излизат 18-та година, чак когато България капитулира и Антантата побеждава. По същото време обаче германците купуват за 25 милиона златни лева не някой друг, а цар Фердинанд. Той подписва договор. Договор е изваден. Секретен договор на 24-та година в тъй наречен Ваймарска република вади този договор и го виждат всички, цял свят. Този договор Фердинанд съгласява да присъедини България на страната на централните сили, въпреки че вече е ясно, че те ще загубят войната. Не могат две централноевропейски държави, една скапана азиатска монархия, да спечелят война срещу целия свят с всичките му ресурси. Защото Англия, Франция и Русия тогава не са само тези държави, но имат огромни колонии в Африка, в Азия, Австралия, Америка и т.н. И цар Фердинанд взима за всеки случай, води преговори с руския цар, той го купува само с 3 милиона. 25 срещу 3 милиона, явно къде ще отиде Фердинанд. Че е знал, че ще загуби войната, той наистина продава България и българската армия. Показва и това, ако войната завърши неуспешно, аз да получа право на убежище в Германия, замък Кобург, някаква годишна рента и така нататък. И той ги получава. Че българските от политици от време на време се продават на велики сили. И какво правят? И това става и по-късно. През 1931-1934 година българския военен съюз и политическия кръг звено, това горе-долу едно и също, се продават на Югославия. Всички тези, които правят преврата на 19 май 1934 година, смятат да свалят цар Борис, да го детронират и да се присъедини България към Югославия. Даже Димо Казасов, техния идеолог, пише една книга от три глав. Това е на словенско-харватската граница днес. До Църно море, една държава и тъй нататък получават пари от Югославското посолство, за да издават вестници, за да подготвят преврата и тъй нататък. За съжаление, цар Борис не успява да го свалят, за тяхно съжаление. Той стреля първи и януари 35-та година ги сваля в власт. Да ви върна само към това, от което започнахте. Казахте, че това е провал за турското разузнаване. Разкриването на Лютви Местан според вас. Много като... тежък провал. Така ще да бъде оценен едно време. Сега обаче, така ли се оценява? Има хора като мен и историци. Успяте ли се чуете с Бойко Борисов? Не, не съм се чул. Знаете ли какво е неговата позиция по темата?
Аз я виждам по действията му. Каква е? Точно разчетете тази. Ни? Точно тази. Не стан да се маха, за да не го арестуваме. Ахмед Доган свърши работата. Много пъти съм казал, че бивши ченге и бивши негър няма. Бившото ченге свърши работа, за което се е клял. Искам да ви кажа две приказки. Доган, Доган е бил ченге в разузнаването. В разузнаването се вербуват по три начина, от как свят светува до ден днешен хората за разузнавачи. Срещу пари, срещу компромат и на патриотична основа. В първо главно ни вербуваха само на патриотична основа. Разбирате ли? По време на комунизма. Не някакви верности на идеите на комунизма, за които плещат сега, нито срещу пари, нито срещу компромати. Че смятате, че направили Ахмед Доган? Да. Смятам, че какъвто идея, естествено, и той си има и своите слабости. Защо обаче изглежда в момента, сякаш Борисов няма позиция, сякаш не иска да излезе напротив, публично и да каже какво се случва. Този разговор за Давутоглу трябва ли? Ако се е случил този разговор за Давутоглу, за който имаме случва информация, той е ясно, че трябва ли да се допуска да се води въобще подобен разговор и той намеса ли във вътрешната работа на една суверена държава? Когато управляваш една държава, която граничи с 10 пъти по-голяма по население и територия и по брутен вътрешен продукт, държава не може да откажеш. А ти можеш да откажеш разговор. Не можеш да откажеш. Ти ще го, ти ще го проведеш разговора и ще държиш на своето. И Борисов, ако са верни тези реплики, си е държал на своя, дори в известна смисъл се е подигравал с Давутоглу. Когато он му е казал, че от оградата вее хлад, която строим на граница с Турция. Само от метеоролозите в България. У нас само метеоролозите, нали, носят хлад. Това обаче по време на разговора. Как е стигнало българското разузнаване? Първо, защото излизат няколко въпроса, едва ли от вчера има подобни данни. Що се появяват точно сега? Точно покрай Коледа, точно в този момент. Може би точно сега момента беше назрял. Защото едва ли Лютви Местан на другия ден, това беше преди 2 или 3 години, е станал председател на партия. Mm-hmm. Още от тогава отишъл и е заявил, че е готов да стане агент на Турция. Какво означава сега е назрял момента? Каква ще бъде следващата стъпка? Какво предстои да се случи? Кое е това, за което трябва да наблюдаваме и да следим? Наблюдаваме дали господин Местан ще направи партия. От една страна това е добре за всички български партии, защото мощното движение с гласове, зависимост от изборите, от 400 до 600 хиляди гласа, ще се поделят, да речем, гласовете. От друга страна, обаче, ако той направи партия, това очевидно ще бъде една партия на, освен протурска, или турска, не протурска, турска партия ще бъде, партия на Република Турция в България и на ислямизма. Погледнете господин Хафъзов, това си е завършен джихадист. Погледнете му изреченията. Чак джихадист. Абсолютно. Погледнете му речите в Народното събрание и т.н. Виждате, сме ги се прави впечатление. Въпросът е, защото сега никой не се дразнеше от тях, а сега изведнъж почна това да се... То става с натрупване. Аз натрупване става. Не знаех, че става с натрупване, вече знам обаче. Лека по лека, докато миниш червената линия. Сетате ли, че Местан не е разчел добре знаците и че би рискувал да направи самостоятелна партия? Не е ли по-добре да се присъедини към Касим Дал, който отвори вратите така за него? Зависи кой къвчин има в турското разузнаване. Касим Дал е много по-рано там от него. Предполагам, че има по-висок чин и той ще стане шеф на партията. Но господин Местан очевидно му се играе първенствуваща роля. Тоест, ще се играе човешки за нова неща партия. Вече, човешки неща са вече това. Как така ще се подчини на Касим Дал, когато сигурно смята, че интелектуално го превъзхожда. Погледнете Касим Дал, той почти не може да говори български. Докато Лютви Местан има изящно слово, по-добър от много български, по-добро от много български политици. Той е екзактен в това отношение, докато Касим Дал не е. Какви са отношенията в момента между българската държава и Анкара? След последните събития. Взаимна поносимост. Тази седмица. На взаимна поносимост.
Вижте, ние не сме, значи погледа на турците, и това е нашето щастие, не е насочен към нас, макар че според стратегическата дълбочина на Давутоглу и Балканите влизат периметър. В момента те се озъртат главно на юг, към Сирия, където се мъчат да предотвратят създаването на турска държава. Имат ли подкрепата на Съединените щати в момента на турската държава? Господин Давутоглу, да, но господин Ердоган мисля, че не. Мисля, че те го подхлъзнаха с турския самолет, ние ще подкрепим, сваляй ги, след което викат, а това не е чак толкова хубаво, НАТО видяхте как се измъкна. Всъщност гореща защита на турския акт със свалянето на самолета, оказа само господин Лютви Местан. Не изчаквайки дори какво ще каже НАТО. Затова му са много глупави приказките сега, че той направил декларация в духа на евроатлантизма. Евроатлантизма каза на Давутоглу и Ердоган да духат супата сами. Директно им го каза, право в очите. И Съединените щати също. На тази гледна точка прибързани ли са заключенията, че България взела страната на Русия? Не. Това е такова упростяване на нещата, че не може и да бъде. Просто се смее, като слушам някои приказки на господин Радан Кънев, на вечния и силно мразещ Русия Василев и т.н. Това са пълни глупости. Как ще сме взели страната на Русия? Когато един акт е глупав и кажеш, че този акт е глупав със свалянето на руския самолет, това не означава подкрепа за Русия. Това означава, че един от най-активните бойци в момента срещу ислямска държава, това е Русия. Това никой не го отрича. Нали? Че ти не подкрепеш нейните действия в този регион. Всички ги подкрепят. Дори Джим Кери. Ги подкрепя. Джон Кери. Всички го бъркаме. Не съм първият, който го бъркаме. Само премиера Борисов го бърка. Да. Но вие нямате право да го бъркате. Добре. Да. Какво да очаквам обаче да се случи в Турция? Защото заговорихме за това, че подкрепата сякаш е отпаднала от една страна. Тежки времена чакат Турция. Но не говорите за Турция, без да включвате България в това число. Защото подготвени ли сме ние за всички тези процеси там, които предстоят да се случат? Ами ние може да ги наблюдаваме. Какво да направим? Да, има ни около 700 000 с българско гражданство, които могат да дойдат всеки момент. Не са толкова. Добре, 600 000. По-малко. 400. Да. Добре. Уцелите. 400 000, те са почти, аз познавам много от тях. Още като министър ходих, нали, бях в моя периметър. Това са искрени български граждани, голяма част от тях. Много от тях правят български училища, учат български, има танцови ансамбли с български, не с турски народ. Хора, има ресторанти български, където си готвят на български и самите те. Добре печелят там и благодарят всички. Благодарят на България, че им е дало образование на равнище, което ги поставя по-високо от техните турски сънародници в самата Турция. Тези обаче са светски настроени хора. Абсолютно тези. Те не гласуват за Ердоган като маса. Те няма да гласуват за това, и за Местан. За това дайте отговор на въпроса, разсъждавайки по темата за напрежението тук в Турция, което е възможно да се случи. Турция е само в източната и част, където живеят 25 милиона кюрди. Искам да ви кажа, че аз в първият момент, когато говорих с някои турци, не български изявници, турци оттам, интелигентни хора, когато чух го, мислех за някаква провокация спрямо мене, нали, да не подам. Те казаха, по-добре наистина да се отцепят, да се направят държава, за да може да влезем в Европа. Докато съществува този проблем, ние няма да влезем в Европа и това е вярно. Те населяват плътно района някъде от средата на Турция до границата с Ирак, където продължават вече в северен Ирак, още 10 милиона кюрди в Сирия, в Иран и дори и в на границата на бившия Съветски съюз, сега в Армения или в Грузия, живеят 100 000 кюрди. Да си направи държава все пак този голям народ. Или да му е направи ООН-ето или кой. Но просто е малко по-различен обаче. Не е така. Турците ще се примирят с откъсването на този регион. Преди това обаче... Той без той крайно не застанал. Това са теми, които обсъждаме редовно. В източната въпрос е какво ще се случи, докато се случи това пренареждане там.
в крайна сметка няма да бъде толкова сигурно и спокойно, предполагам, в южната ни съседка. И всички тези българи може би ще искат да се върнат на наша територия. Не говоря за бежанци от Сирия, говоря за българско гражданство. Те се върнат и те се връщат и в момента да си карат пенсията в България, защото с по-високите пенсии, които получават в Турция. Смятате, че сме защитени и не ни очаква подобна вълна в случай на напрежение. Аз нямам нищо против и да се върнат. Какво лошо има в това? Това са наши хора, разберете. Те са българи като менталитет. Виждам как се радвате и че нямате нищо против това. Ние също вероятно нямаме. Въпросът е, че става въпрос за половин милион българи. Който е дошъл на тази земя, го повреждаме безнадежно. Тези турци са били 500 години под българско робство, както аз се шегувам. Ние сме променили менталитета им. Те нямат азиатски менталитет. През всичките години на тези 500 години, айде, турско робство, няма нито един случай един турчин да има не 4, а 2 жени. Не влизам в спор. Те имат питам една чисто жена. Социално можем ли да се справим с 500 000 души, които да подсигурим? Ние може да се справим с много повече. Не забравяйте, че имаме и 3 милиона и половина българи без гражданство в нашата историческа диаспора. В Турция, освен тези 500 хиляди турски изселници, имаме към 350 хиляди българи мюсюлмани, изселени в много години, които си пазят език. Една трета от населението на Одрин, да речем, е българоговорещо. Готови сме, няма да има социално напрежение. Ами вижте какво, благодарение на свещения кланец, който открихме в Плиска и Светата вода, вижте сега какво става с българската економика, както предрече Ванг. 2,9 раз. За до година пак ни пери. Пак ще ви нападнат. Кой ме напада? Неграмотни хора и невежи, тапанари. Так ги убеждаде, че със светли празници. Ами такива са какво да правят. Даже и Лайнари ще каже, защото обявиха свещения кладенец за отходна яма. А вие поляки премиера сте. Ама то не, той е свещен кладенец наистина. Това е ясно. Какво да правя, като света е пълен с невежи хора? Кажете какво ще се случи в ДПС обаче. Еми какво ще се случи? Година. Какво очаквате ако като процес? Ако Лютви Местан направи партия, ще спечели стотина хиляди гласа. Дали ще влезе с тях, като са необходими, казвам, Мишо Константинов, професор Михаил Константинов, 140 хиляди гласа, за да влезеш в Кърджалийския район, където той е силен. Това е родния му район, няма толкова гласове. То турското население няма толкова там, колкото и странно да звучи. Българи и турци още в този регион са 150 хиляди души. Значи, може би и в Северна България някой ще гласува, но не вярвам, тъй като лидерите от Северна и от Южна България не се обичат много в ДПС. Просто едните смятат, че стоят над другите и това си е вярно и интелектуално. Говорите за предсрочни избори обаче, като ви слушате. А предсрочни избори, ако има, аз не съм сигурен. По думите ви разбирам, че очевидно много вероятно. Кажете ми, защо трябва да има предсрочни избори? О, не знам, но по всичко лечи, че нещата не са много стабилни, имайки предвид напрежението с реформаторския блок. Искам се на един малък тънък елит. Кои са реформаторите? 6-7%. Радан Кънев, 0,5% от избиратели. Които, между другото, доста изненадващо стоят зад Лютви Местан или поне така пускат един мост. Аз изпомням, генерал Атанасов, между другото, преди около 2 или 3 седмици каза, че Лютви Местан се опитва да се еманципира и му пожела успех. Каза, че се надява това от кого да се случи. Да се еманципира? Това беше част от интервю, което слушах. От Доган иска да се еманципира или от кого? Каза, че се опитва да се еманципира и му пожела успех. А какво е казал този генерал Ефрейтор, няма никакво значение. Той е толкова генерал, колкото аз съм полковник. Нали, знаете как им раздаваха отредник, щом станеш министър на вътрешните работи или там началник на служба, генерал. Не е така. И защо го смятате за най-великия анализатор? Не, просто цитирам изказване и за това ви питам, доколко може да има някакво подобно сближаване, имайки предвид, че част от реформаторския блок все пак и партията на Касим Дал. И да се сближават, да си го приберат, прибират всякакви отрепки да приберат и него. Там колко партии бяха? 7 бяха, сега останаха 5. Не ви изненадва тази подкрепа за Лютви Местан в последния момент от страна на част от реформаторския блок? Не съм сигурен, че го подкрепят. Като изключим Радан Кънев, който отдавна вече не знае къде и какво говори, и той тежък трус претърпя горки, препоръчах му да взима хапче, да ма явно не взима. И затова бълва глупост след глупост.
Според вас управлението на Бойко Борисов в така наречената е всяка широка коалиция вече? Никога не е имало по-стабилно управление на България. За кого е на Бойко Борисов да прави извънредни избори, освен да спечели 115 депутати и да управлява сам и да се отърве от тези навлици? Но то очевидно не иска, защото по-представително управлението, когато имаш и някаква дясна партия или блок там, какво ти се води. Заговори се, че реформаторите имаш и лява, имаш и патриоти. Заговори се, че ДПС вече ще бъде истинска опозиция, поне такива очаквания от страна от някои анализатори. И тя и до сега си беше опозиция. ДПС е подпора на ГЕРБ, това беше опорна точка, сведена от БСП на всичките си хора, политолози, социолози, появяващи по сутрешните блокове. Това не беше истина. Това просто не беше верна опорна точка, която ни в клин, ни в ръкав, независимо за кого говорят, викате сега съюза на ГЕРБ с ДПС. Къде го видяхте този съюз? Къде хора от управлението? Има хора в управлението от ДПС. Но от време на време гласували някои закони, ако са свестни законите, що да не ги гласуват? Според вас няма да има абсолютно никаква нужда от промяна. Поне за сега. Нека да минат до... Защото изборите, ако бъдат... Президентските избори? С президентските избори, ако бъдат 2-1, тогава може да има. Но сега кой прави избори при зимата? Ще се включи ли премиера в борбата за президентски пост? Не знам. Познавайки го като човек, мисля, че не. Защото той е много активен, много действен човек. Той е работохолик. Той не може секунда без работа. Ако си президент, трябва само да ходиш по протоколни мероприятия. Това са правомощията на парламента и да бълваш обикновено глупости. Последна прогноза ще ви помоля да направите за конфликта в Сирия за следващата година. Какво очаквате да се случи? Ще стигнем ли до Трета световна война? Не. Защо да търнем Трета световна война, когато всички сили са заедно? Руснаци и американци така са се прегърнали, даже вече излизат и статии по въпрос. Тайно генералите им заедно обсъждат операции, разнователните им управления взаимно си подхвърлят информация, действат все по-ефективно. Вчера падна град Рамади. Сирийските войски деблокираха Хомс и Алепо и настъпват към Рака, столицата на джихадистите. Джихадистите ще бъдат ликвидирани някъде, мога да направя прогноза, към април-май окончателно. Ще бъдат ликвидирани, с което Ислямска държава ще бъде ликвидирана, с което обаче исляма като агресивна войстваща идеология няма да бъде ликвидирана. Трябва да се убедят лидерите на исляма, един от тях Гюлен, който живее в Съединените щати, опонент на Ердоган, независимо, че е теософ, написа една много хубава статия, която нашите вестници някои препечатаха, в която казва, исляма трябва да се укроти, трябва да се откаже от крайните завоевателни мераци в доктрината си. Трябва да стане като християнство. Няколко празника, колиме прасето на Коледа, агнета на Великден и това е християнство. Благодаря ви, и обираме моловете, нали? Обирайки пак се. Усмивка. Обирайки себе си. Ма, не е ли пак така? Пак се усмивка завършвам. Не знам къде дали в Светото Евангелие ще намерите текстове, защото това е доктрината на християнството, че трябва да даваме милиарди между 1 декември и 24 декември, милиарди за подаръци, да колим вероятно 100 милиона прасета по цял свят, и 100 милиона агнета на Великден. Някъде да го има това в християнската няма доктрина. Благодаря ви обаче за този край. Предстоят интересни времена, както се казва. Така че ще ви каним тук или следващата година, за да продължите с вашите разсъждения. Утре, между другото, един японски професор ще излучим интервю с него. Това е доста интересно. Той не говори за световна война, която да бъде причинена от така напрежение между САЩ и Русия, напротив, за една сила, каквато е Исламска държава, и за това, че е възможно да използва ядрено оръжие. Повече за това обаче ще говорим утре. Благодаря ви много за този разговор. С японския професор. Спор за парите, ядрено за здраве, обаче предстои след минута в студиото, така че останете с нас.